Лекарят ми каза да сменя диета, станало ли е по-добре. 3 месеца на зеленчуци, без захар и без глутен. Резултатът – 0 промяна. Открих нещо, което лекарят не казва. Когато ми поставиха диагноза псориазис, лекарят ми каза смени диетата. Правих абсолютно всичко. Без захар, без глутен, без въглехидрати. 3 месеца по-късно псориазисът си беше там. Защо? Ето истината. Защото псориазисът е автоимунно заболяване, диетата може да помогне, но сама по себе си не е достатъчна. Псориазисът има нужда от подкрепа отвътре, рестартиране на организма, здравословно хранене, регулиране на стреса и правилна грижа за кожата. Има начин, натурален начин, който да рестартира организма, да подкрепи организма отвътре навънка, но и да подкрепим кожата отвън. Когато действаме отвътре с подкрепа, с натурална подкрепа отвътре и натурална подкрепа отвънка, виждаме по-чиста, по-сияна, по-хидратирана кожа с по-малко плаки. Ако и ти искаш да разбереш как можеш да подкрепиш тялото си отвътре и да имаш по-чиста, по-сияйна и по-хидратирана кожа, пиши ми в коментари как и аз ще ти отговоря. Сподели видеото с човек, който има псориазис, запази го в любими и ме последвай за още съвети.